Ако Земята имаше край, надявам се, че би изглеждал така. Ръба на плоската Земя. Знам, че темата ще ви се стори леко странна, но навярно по-голямата част от вас са чували за тази конспиративна теория. Има нещо хипнотизиращо в тази хипотеза. Слънчево затъмнение на плоска Земя. Диагонално растящи дървета. Велика, огромна ледена стена, пазена от НАСА и определени правителствени личности. Плоскоземците със сигурност имат голямо въображение. Но какво, ако всъщност са прави? Как Земята ще се задържа в космоса? Ще се върти ли около Слънцето? Или Слънцето ще се върти около нея? И защо? Никога не бихме успели да стигнем до ръба й. Днес ще разгледаме един хипотетичен сценарий за това какво би било, ако Земята беше плоска. Дайте палец нагоре и нека да започваме. Ако случайно сте пропуснали новините по канала Плоска Земя, ето кратко обобщение. В продължение на хиляди години обществото е смятало, че Земята е плоска и всичко се върти около нея, но това се е променило преди векове. А Николай Коперник, който е основоположник на хелиоцентричният модел на Вселената, е този, който поставя Слънцето в центъра на планетната система, а не Земята. Този модел опровергава доминиращата по това време геоцентрична теория, според която Земята е неподвижен център на Вселената. Благодарение на неговата теория, знаем, че Земята определено не е център на каквото и да било. Но ето ни, 500 години по-късно, и някои хора по света са убедени, че Земята е плоска. Добре, но как наистина е възможно това? Знаете ли защо планетите се образуват в сферична форма? Една дума – гравитация. Гравитацията е това, което дърпа материята еднакво от всяка страна и в резултат на това материята се оформя в сфера. Разбира се, това няма да е така при плоската Земя, защото хората, вярващи, че живеят на такава, смятат, че няма такова нещо като гравитация. Ние само имаме усещането за такава, защото някаква мистериозна сила ускорява плоската Земя, което е леко абсурдно, след като твърдят, че Слънцето обикаля около Земята. Защото знаем, че планетите обикалят около Слънцето благодарение на неговата гравитация, точно както Луната обикаля около Земята. Ако искате малко истинска наука, тогава да, ще има гравитация на плоската Земя, а тя ще бъде доста странна. Центъра на тежестта на плоската Земя ще бъде точно тук, по средата. Всичко на Земята и наоколо ще бъде притеглено към тази точка. И колкото повече се отдалечавате от центъра, толкова по-силно ще бъде притеглянето. В даден момент ще започне да ви тегли надолу, така че ще трябва да започнете да се катерите. Това ще е причината, поради която няма да може да достигнете до ръба на плоската Земя. Гравитацията ще бъде толкова силна около него, че ще бъде невъзможно за вас да го достигнете. Може никога да не видите прекрасната 45-метрова ледена стена, обграждаща ръба на Земята. И никога няма да научите какво има от обратната страна на диска. Но поне няма да паднете от него. Ще има други странични ефекти от тази забавна гравитация. Обектите по-близо до ръба на Земята биха падали настрани, вместо надолу. Гравитацията щеше да кара и дърветата да растат диагонално, тъй като те щяха да се противопоставят на притеглянето към центъра. Дъждът, снегът и градушката щяха да падат в Арктика, т.е. в центъра на Земята. Валежите щяха да се събират и да се натрупват. Океаните също щяха да бъдат засмукани към центъра на диска и ще се образува един огромен океан в средата. Голям проблем би било и въздушното налягане върху плоската Земя. Гравитацията ще привлече твърде много въздух към центъра на Земята, оставяйки зоните около ръба без въздушно налягане. Това би било катастрофално за хора, живеещи в Австралия, на една плоска Земя, защото няма да има достатъчно кислород за дишане.
А ако живеете по-близо до центъра, където ще бъде Арктика, ще бъдете смазани от тежестта на атмосферата, но не за дълго. Една плоска Земя няма да има геомагнитно поле около себе си. Това поле се генерира от движението на ядрото на Земята и една плоска Земя просто няма да има такова. Нищо няма да задържа нашата атмосфера на едно място и в крайна сметка тя ще изчезне в космоса. Щяхме да сме изложени на слънчева радиация, която би причинила рак и би увредила ДНК-то ни, което би могло да доведе до мутации и няма да имаме годен за дишане въздух никъде на планетата. Надявам се да успеете да откриете животоподдържащи системи наоколо, защото ако ли не, това ще е краят за вас. Ако искате да научите повече за ползите на магнитното поле, атмосферата и опасността от слънчевата радиация, може да погледнете видеото отгоре. А сега, нека да стигнем до тези въпроси, които всички очаквахме. Кое ще обикаля кое в тази ситуация? Ще има ли цикъл на деня и нощта или часови зони? Всеки плоскоземец знае, че Слънцето се върти в кръг около Земята с форма на диск, както и Луната. И двете са с диаметър около 50 км и действат като огромни прожектори. Но нека внесем малко истинска наука в уравнението. Ако Слънцето работеше като прожектор, щеше да се вижда от всяка точка на Земята и дори да не осветява директно към вас, навярно би изглеждал като тези филмови сцени, но отвлечени от извънземни. На този диск няма да има цикъл на денят и нощта. Това би се отразило зле на много голяма част от хората. Но знае ли се, човек може би ще се адаптира. За да има дни на плоската Земя, редуващи се с нощни, Слънцето трябва да обикаля планетата по този начин. Когато Слънцето изгрее, ще бъде ден по целия свят, а когато Слънцето залезе или по-скоро мине по диска, ще бъде нощ навсякъде. Няма да имаме часови зони, нито пък сезони. Ще бъдете късметлии, ако Слънцето е много по-малко от Земята. Представете си го по този начин. Ако Слънцето е със същите гигантски размери, каквито е в момента, и обикаля около диска, то би изгорило цялата планета. Това е заради разстоянието му до Земята, размерите му и неговата температура. От друга страна, ако Слънцето е много по-малко, отколкото е в действителност, ще умрем от студ. Това е така, защото плоската Земя ще има почти 2,5 пъти по-голяма повърхност от нашата кръгла Земя. Ще получаваме само 1/3 от цялата енергия на Слънцето с нормален размер. Това не би било достатъчно, за да съществува живот на плоската Земя. Нека да не забравяме да споменем и това лунно затъмнение. Плоскоземците вярват в някакъв вид антилуна, която е отговорна за тях. На нашата кръгла Земя лунните затъмнения се случват, когато Земята застане между Слънцето и Луната. Ако това се случи на плоска Земя, може би тези затъмнения биха изглеждали по този начин. Ако конспирацията за плоската Земя се окаже вярна, че нашето земно кълбо наистина е нищо повече от Photoshop и GPS устройствата са били монтирани за някаква финансова печалба, това ще даде началото на други теории на конспирацията. За съжаление, много хора, включително плоскоземците, живеят в състояние на когнитивен дисонанс. Това е когато техните мисли и вярвания не са съвсем последователни и не винаги отразяват реалността. Имам в предвид, че постоянно сме изложени на псевдодоказателства, които могат да подкрепят всяка теория, дори и да се провали с малко логично мислене. Ако прекарате 10 часа в YouTube, гледайки конспиративни видеоклипове за плоската Земя, със сигурност и вие ще започнете да се съмнявате. И така, макар и интересна, теорията за плоската Земя не издържа под натиска на науката, но не може да отречем, че понякога е забавно да си представим как би изглеждал този свят. Дайте палец нагоре и споделете видеото с приятели, абонирайте се за канала и натиснете камбанката, защото в бъдеще ще има още много интересни и вълнуващи видеа. И като за финал, ще ви задам още един въпрос, който отново може да преобърне мисленето ви.
Ами ако всичко, което знаем за физиката, астрономията и науката като цяло е внимателно и сфабрикувано с цел да ни промие мозъка и в действителност нищо от това, което знаем, не е вярно? Може би съществуват милиарди паралелни вселени, в които всичко е възможно, дори и плоска Земя. Може да изгледате видеото за паралелните вселени пред вас. Благодаря за вниманието и до следващия път. What the hell, man? Oh no. Holy shit!